Здравейте! Днес имам изненада за вас. Ще шием една много интересна чанта, зимен вариант. Чантата от вълнен плат и ще бъде подплатена отвътре и с комбинация от изкуствена кожа, дръжките и плат. До сега не сме шили това, като декорация тези две копченца малко да освежат нещата и отново е с метално копче. От следващия път чантите вече ще бъдат с цип. Ето отвътре как сме я направили с хубавото и много приятно пипитче джобчета и към тази чантичка имаме и се сърце, че или както искате го наречете. Ето, което ще е комплект с нея и я слагаме вътре и седи така много елегантно. Чантата е подходяща както за по-небрежен дънков вариант, панталон, пола. Много добре седи на яке, на палто. Цвета е много приятен, пепитче, модерен. Надявам се да ви хареса. Готвили сме си материалите. Размер 38 на 25 е плата. Вълнен плат. Нещо по-различно. Минаваме към зимния вече период. Пак има подплата, джобче, което ще поставим вътре в подплатата. Новото е за да стане по-плътно между слоевете. Ще сложим този материал, който ще даде по-голям обем и дебелина. Дръжка, която ще бъде тейп синджир, съчетание с кожана, отстрани поддържащите елементи. Новото, което е, че ще бъде съчетание чантата с кожата. Нещо доста по-различно и все пак подходящо за времето. Пожелавам ви приятно гледане. Показвам ви как това уплътнение го прикрепяме към вътрешната страна, след което слагаме и другия плат и започваме да шиеме по познатия ни начин. Зашили сме този пълнеж, както ви казах, за да стане по-плътна и по-добре да изглежда чантата. И сега обръщаме. Се е получило за сега. Сега трябва да размерим гълчетата. Две, както ние си правим.
Ето на едното агълче и по същия начин процедираме с другото агълче. После ще ви покажа какво правя. Ето, дето ви показва, че ще сложим вътре уплътнение между двата плата и така става много, много хубаво, твърдо, устойчиво. И като продължаваме да монтираме, че съвсем друго вид ще добие. Все пак това се води вече зимна чанта, не е лятната. Ето с огълчетата. И ще продължим да шием, за да видите как се получава чантичката. Сложили сме под платата. Вътре е джобчето. Разделено е за по-голямо удобство. Магнитчето. И сега остава да прикрепим дръжките. Дръжките ги направих от изкуствена кожа и от плат. Като лицето ще бъде черната част, което е подходящо с десена на самата чанта и малко ще я разнообрази. Все още не е монтирано, сега ще ги монтирам и ще ви покажа как изглежда готови чантичката.